сигурно ще оправят цялата тази бъркотия и ще преместят доста голяма част от играчките в стаята на Фарис, тъй като виждате какво е покрай мен, а това не е най-лошото състояние на Холани в никакъв случай. Ето това е препарата, който се стремя, когато чистя на Фарис играчките, да почиствам с него. Преди това си почиствам с някакъв друг препарат и след това задължително използвам ето такъв, може и да не е точно на същата марка, но задължително използвам такъв дезинфектант, който е не е вреден. Аз преди малко в пратката с препарати ви показах, че съм си взела сребърна вода и по принцип мисля с нея да почиствам играчките от тук нататък. Но тъй като нямам в момента такова шишенце, което да е тъмно и да има пръскалка, затова ще си изчистя с този препарат. И когато ми се освободи, да кажем, ето това шишенце, ще си прехвърля сребърната вода тук и ще си почиствам с нея. А тъй като Фарис е голям кулинар и няма как и той да няма кухня в кухнята ни. Тук съм приготвила едни дрехи на Фарис, които са с петънца и ще ги накисна, после ще пусна една пералня. Сега ще изтрия само тук плота отново с дезинфектант и мисля, че почти приключих с чистенето днес. Ще видим! Сега искам да ви покажа още една пратка, която пристигна. Това е една бокс кутия от една българска писателка Ралица, обаче сега в момента забравих фамилията, ще ви изпиша някъде на екрана, която аз следвам много-много време. Тя също има YouTube канал, не знам вече дали е много активна в YouTube канала си, но в нейния YouTube канал тя предимно говореше за минимализъм. И от това как хората нямаме нужда от толкова много неща, от толкова много вещи. И също така там представяше и нейните книги. Интересна личност, за мен лично. И сега е пуснала, за жалост аз успях да се възползвам чак от март месец, сега е пуснала такава бокс кутия, която изненада какво има вътре, като всеки месец има книга по нейен избор. Като вие може да си видите всъщност каква ще бъде книгата за следващия месец и дали книгата да ви пристигне или не. Аз реших, че няма да гледам каква ще бъде книгата в кутията, за да мога да се изненадам. И също така реших, че задължително ще получавам една такава кутия всеки месец, защото може да се каже, че от ученичка съм спряла да чета изобщо книги, които са на хартия, особено сега като имаме Storytel и други такива платформи, които има аудиокниги. Съвсем забравихме книгата като книга и затова реших да си направя това нещо и да си дам за цел да чета по една книга всеки месец. Това е мартинската кутия. Аз малко закъснях с взимането й и да видим сега какво има в нея. Ето тук имаме едно картонче, което има описание и е много красиво опакована. За жалост, след така ще я щупя, скъсам, не щупя. О, това е много хубаво. Искам само да видите какви сладурски неща има. Това е поставка. Не, даже може да се използва и за снимка. Ето така. Много хубаво. Така, тук имаме, я да погледнем. Това мисля, че... Да, Юлиана, написано е и моето име. Това мисля, че е за куфар. Да. Това е да си го закачите на куфара. Много, много хубаво.
Това е една брошка. Я да отворим и нея. Една брошка, много красива, надявам се да виждате. Едно шоколадче е сложила. С вкусна ягода. Мисля, че е веган този шоколад. Да, веган е. Обичай себе си. Тук вече имаме един стикер. И моите пътувания. Това е много хубаво. Тук може да си напишем къде искаме да пътуваме, какво искаме да посетим следващата година. И ето я и книгата, която ще четем този месец. Поизчистих, поуправих нещата така, че да не ме дразнят. Сега ще си изкараме една постелка, която мисля, че... Не, от някакъв сайт си бяхме поръчали с едни ластици. Това беше още първата пандемия. Бяхме решили с Марсел, че така или иначе ще прекарваме много-много време вкъщи и ще тренираме вкъщи. Не, не тренирахме. Само си дадохме парите за ластици и постелка. Може би да сме тренирали 5 пъти. Общо двамата. Така че сега ще си изкарам тази постелка. Ще си намеря едно видео на йога за начинаещи. Ще си пусна йогата на телевизора. Ще направя тази йога, може би 10-15 минути. Ще прочета книгата, аз я показах, ето тук съм си я приготвила, поне да прочета една глава. Като цялата идея на това да поръчам книги, идва от вас, ви споменах, че много рядко чета книга, такава книга. По-скоро, по-често слушам аудиокниги, дори сега, докато чистех, слушах една аудиокнига, която е за силата на навика. Ще ви оставя някъде в писанието. Две глави съм изслушала до момента от нея. Малко ми е бавна, ако трябва да сме честни, но пък ми е интересна. Така че задължително ще си я дослушам. Но същевременно ще започна да чета и тази книга, като искам всяка вечер да, или всеки ден по-скоро, да изчитам по една глава. Първо, не искам да се пренатоварваме силна дума, но да се пренасилвам да чета повече, тъй като нямам навика да чета и така искам да си направя точно такъв навик. Затова съм решила, че всеки ден ще изчитам по една глава, може би на един дъх, ще видим как ще бъде, дали сутрин, дали вечер, дали на обяд, дали когато имам време, но задължително да изчитам по една глава от тази книга, като абонамента, за който аз съм се регистрирала, те ще ми изпращат всеки месец книга. Като сега за април месец много се чудя дали да не си откажа абонамента, защото е с книга, която е, мисля, че с рецепти. Не знам колко би ми било интересно. Аз имам няколко книги с рецепти и просто така седят. Даже си поръчах книгата на Йоана Йоко, която е с 50 здравословни бързи рецепти и си мислих да направя видео с рецепти от тази книга. Не знам, би ли ви било интересно да гледате, да видите какви рецепти има в нейната книга, но може би ще бъде малко по-нататък. Сега нека се захващаме да си направя йогата, да прочета една глава от книгата и след това да започваме да готвим, защото часът е вече 12 без 10. Йогата, която си избрах, е йога Станя, защото е най-кратката, която намерих в интернет за момента. Сутрешна йога за 5 минути енергия и добре започване на деня. Ще ви оставя долу в описанието, ако ви е интересно да я видите. За първи път ще правя тази йога, въобще йога като цяло. И сега ще видим дали ще се затрудня, какво точно ще покаже Таня. И се надявам да ми стане част от рутината всеки ден. Защото 5 минути, в крайна сметка, абсолютно нищо.
първата глава от книгата. Да, интересно е. Ще видим колко ще ми е интересно до края. Сега отивам да направя пълнени чушки. След това да се изкъпя и мисля, че е време да приключвам видеото, защото трябва да ходя да взимам вече Фарис. Но нека първо да сготвя. Това са продуктите, които ще им бъдат необходими. Една тиквичка, като съм си взела такава зелена, тъй като тя не е толкова водниста, колкото тези по-светло-зелените. Един морков, една глава лук и, разбира се, чушки, като съм взела два вида, едни зелени и едни червени. Сега всички тези чушки ще ги почистя от семките, ще запазя капачетата. Винаги, когато пълня чушки, взимам такъв тип чушка, защото мога да се прави в тавата и смъста да не ми излиза. Измивам чушките, измивам другите неща и ги нарязвам. Първоначално в тиган с малко мазнина ще запържа лукът и моркова. Тиквичката, за първи път ще слагам между другото тиквичка, но мисля, че ще отива и както и с чушките, така и с ориза и с каймата, ще отива тиквичка, затова реших да сложа една тиквичка. Тъй като за първи път слагам тиквичка и се чудя в момента точно по какъв начин да я нарежа, но може би ще я нарежа като моркова на много ситни купчета. Изчиствам чушките. Само преди това ще си натисна малко рис в една купичка и започвам да ви показвам рецептата. Първо ще изчистиме чушките. Махаме ето по този начин капачетата и вътрешната част, която не ни трябва. Запазваме капачето. Мисля, че това е много лесна и доста елементарна рецепта за пълнени чушки, но на мен лично този метод, може би не е много правилен, по който ще ги правя, но на мен този метод ми е много лесен и на цялото семейство му е много вкусен, така че аз си ги правя така. Вкъщи винаги предпочитаме оризът да преобладава в такъв тип ястия, как пълничушки, сърнички и така нататък. Затова и ориза при мен е много повече. За тези 6 чушки аз... За тези 6 чушки аз ще използвам, като вие виждате, че са много, много големи чушки, преспокойно аз лично бих занаяла само с една чушка. За тези 6 чушки аз използвам половин килограм кайма само. И по-голямата част е ориз. Нещо много интересно да се замислих, да ви попитам. Вие миете ли лука? Ето този лук. Дали го измивате преди да го нарежете? Аз, ако трябва да съм честна, по принцип не го миех, но наскоро ми попадна някакво видео на момиче, което готвеше и си измиваше лука. И по принцип има логика да го измиеш, защото все пак този лук е бил в земята. Нацапал се е. Дори да го обелиш, ти с тези ръце, които го обелиш, пипаш вътрешната му част, която после ядеш. Не знам, миете ли лука или не го миете? Така се надявам да ми виждате и мен, да виждате и работния плод. Даже някои семки тук са хвъркнали. Тук съм си измила чушките, подредили сме ги вече. Винаги ги подреждам веднага в тавата, която ще ги пека, за да си сложа и точно техните капачета, за да не ги търся някъде. Сега си взимам една дъска, която дъска много я харесвам, защото ето така вътре има за всякакви неща. В случая това е за зеленчуци и зеленото. Тук имаше нарисуван морков, въпреки че вече е поизчезнал съм моркова. Само да си измия ножа. И белачка. Добре. И уред за рязане на лук. Така. Първо и някаква купа.
Така, първо ще си обеля моркова, въпреки че имах и по-хубави моркови в хладилника, защото не ги използвах тях, не знам, нищо както иде. Ще си обеля морковчето. Да не ме съдете, аз не съм ни кулинар. Да не кажа, че не съм и като цяло много, много добра домакиня, защото... Защото не съм. Така че това си е моя рецепта, моя интерпретация на пълнени чушки. И както ви казах, на нас ни е вкусно. И това си похапваме. Вкъщи аз готвя по-семплите, манчичките, така да се нарекат. Пък по-често, когато ни идват гости и искаме нещо по-завъртяно, го готви Марсел. Но на него наистина много му харесва да готви, така че оставям това удоволствие на него. Това може би ми е една от най-добрите придобивки в кухнята, този уред за лука, тъй като нарязва го на точните парченца, които искам да бъде за готвене. И същевременно изобщо не ми е люто. Препоръчвам ви да си вземете такъв уред. Аз съм си го взимала между от някакво левче или някакъв такъв магазин, съвсем елементарен. Мисля, че струваше 6 лева или нещо от сорта. И ето така си нарязвате лука на едри парчета вътре. Затварям. И дърпам. Но все пак внимавам, защото има опасност за стане на паста. Така, сега финално остана да си нарежа и тиквичката и започваме да пържим. Сега ще се извади един ето такъв по-дълбок тиган. Аз съм ви го показвала, този от Тефал. Даже мисля, че за първи... Не, за втори път ще го ползваме. Взех си кафето от сутринта, останало ми повече от половината. Но, както почти всеки ден се случва, кафето се пие студено. Не знам при вас как е. Може би много рядко сутрин ще ми остане достатъчно време, за да си изпия цялото кафе. Няма значение. Взех си този тиган. Сега включваме котлона. Сложила съм малко мазнина. Ще изчакам да закарее и първо прибавяме лука. Когато лукът вече се запържи леко, но не до златисто, съвсем леко, ще прибавя моркова. След моркова ще прибавим ориза, подправките, тиквичката и махаме от котлона, преди ориза да е станал готов. В една голяма купа, там ще си смеся каймата с всички тези продукти. Каймата никога не я запържвам. Директно си я слагам в една голяма купа. Слагам каймата, слагам всичко това, което съм запържила. Пълним чушките, слагаме ги в печката и сме готови. Хайде. Докато мазнината ми се загрява, аз ще си изкарам каймата и ще си я сложа в купата, за да може каймата да бъде на стайна температура. В случая каймата, която аз съм взела, е 100% свинска, защото пазарувах от Lidl и не съм всъщност не съм погледнала изобщо дали има смес. Но по принцип взимам смес, повече харесваме нея, но сега ще видим как ще стане тази. Така, оставяме си каймата настрани. Мисля, че олиото почти ни е загряло, още мъничко. Нещо, ние през това време ще си приготвим подправките, като за... Ще използвам червен пипер, черен пипер, сол, малко лют червен пипер, чубрица и сега мисля, че мазнината достатъчно е загряла. Ще намаля малко котлона на 6, нашият до 9, така че няма да пускам абсорбатора обаче, защото няма да ме чувате. Ще си го пусна после и ще си отворя прозореца. За секунда ще махна от котлона, за да не ми напръска много-много. И слагаме лука. Връщам си го на котлона. През това време, докато ми се запържва лукът, само ще си видя ориза, ще си го измия още няколко пъти, защото предпочитам да е без нишестето. Ще си увелича котлона на 7. Ще си измия ориза и то ще е станало време вече да сложа морковата. Добре, лукът вече малко ми се е запържил. Оризът съм си го приготвила. Слагам морковчетата. Един се опитва да бяга.
слагам морковите, оставям още 2-3 минути, айде може би и 5 минути, така да се запържат и те, и тогава вече ще добавим ориза. Знаете ли какво забравих всъщност? Нещо, което още ни трябва, е домат. По принцип винаги слагам домат, който е от консерва, но в случая съм забравила да купя такъв домат. Затова ще измия тези чери домати и в уреда, в който си смлях лука, ще ги сложа и там стават страхотно домата на паста. Още нещо, което забравих, че трябва да прибавя, е щипка захар, задължително, когато използвам доматено пюре, доматен сок, независимо нещо доматено, винаги слагам щипка захар, за да неутрализирам киселината. Така, разбърквам още малко. Затварям с капака и оставям 5 минути, така. След това добавям ориза, като ще го измия още един път. Добавям ориза, оставям и с ориза 5 минути и сме готови. Минаха 5 минути. Мисля, че соса вече ми изглежда много добре. И както това е, без да съм сложил подправки, уникално. Ще прибавяме ориза с малко вода. Разбъркваме. Общо взето, когато водата изчезне, тогава започваме да пълним чушките. Сега ще си добавя подправките, като да си изтрия ръката. Като си добавям чубрица повече, ние много обичаме чубрица. Сладък червен пипер и от него добавям повечко. Сол, като вкъщи винаги ми се сърдат, че слагам малко сол. Много малко лют червен пипер, защото все пак и Фарис ще яде от чушките. Черен пипер. И това е. Разбърквам. Оставям на отворено, за да може водата по-бързо да изкипи. Да не остава вътре. Добавям тиквичките. Това видео стана много, много дълго и ще видя колко ще изрязвам от него, но за момента снимането е повече от 4 часа. Ще се опитам да го направя някъде към 30-30 няколко минути. Надявам се такъв тип по-дълги видеа да ви харесват. Ако не, ще правя по-къси. Сместа почти ни е готова. Чушките. И какво ни трябва и лъжица. Ще си взема и така по-голяма лъжица, защото ще стане и с по-голяма лъжица. Добре, спираме котлона. Да започваме. Ако им беше изтинала сместа, щях да разбърквам с ръка, но сега я махам от котлона и бързам. Иначе по принцип оставам сместа да изтине леко, защото каймата така започва да се готви от сега. Реално топлината, но нищо. Сега хубаво ще объркаме всичко и започваме да пълним чушките. Сместа ни е готова и започваме да си пълним чушките, като аз, както виждам в момента, сместа ми е много, много повече, отколкото са ми чушките. Но да видим как ще се напълни. Ако ми остане смес, ще си я прибера в хладилника и утре ще си купя 3-4 тиквички и ще ги напълним и тях, като чушката аз винаги я пълна почти догоре, защото оризът така или иначе почти е сготвен. Ето така и слагаме капачето. Добре, нашите чушки са готови, остана много малко смес, която ще прибера в една купичка и утре ще напълня точно една или две тиквички за обяд с нея. Добавям вода, включвам печката и нека печем чушките. Сега печката ще я включа на 190 градуса с горен и долно нагряване с вентилатор. Готови сме! Чушките започнаха да се пекат, аз отивам да се изкъпя
Тук ще пусна абсорбатора, ще отворя малко прозорците за да се проветри, защото много мерише вече целият апартамент. Ще си взема един душ, ще видя колко става на часа, дали имам време да свържа още нещо, като да свържа още нещо е да полежа и да погледам един филм. Това имайте предвид, наистина имам нужда вече от малко почивка. След това отивам да взема Фарис и се прибираме. Аз ви оставям. Благодаря ви, че останахте до края на това дълго видео. Надявам се да ви било интересно и ще се видим съвсем скоро. Чао!